Двама от заложниците на Хамас са с български произход. Вие сте с късните новини на BTV. Аз съм Мария Ванкова, ето и по-важното от днес. Продължаваме в координация с държавата Израел и с страните, участващи в преговорите, да правим всичко необходимо, така че да се стигне до освобождаването на заложниците. Какво още се знае за пленените след секунди? Ясни са окончателните резултати от балотажите на местния вод, кой победи и кой загуби. Правителството прие пакет от данъчни промени за 2024. Сред отвлечените от Хамас има двама заложници с български произход. Това съобщи вицепремиерът и министър на външните работи Мария Габриел, след като двамата с премиера Николай Денков се завърнаха от посещението си в Израел. Министър-председателят и вицепремиерът са се срещнали с семействата на заложниците. В момента, в който има разрешение от израелските власти и достатъчно информация, която няма да застраши освобождаването на пленените, ще бъдат дадени още подробности, уточни Мария Габриел. Над 240 са отвлечените от терористичната групировка Хамас след нападението на 7 октомври. Се срещнахме с семейства на заложници и стана ясно, че има двама заложници с български произход. Бих искала в този момент да кажа, че това е информацията, която можем да споделим. Продължаваме в координация с държавата Израел и с страните, участващи в преговорите, да правим всичко необходимо, така че да се стигне до освобождаването на заложниците. Повече информация няма да предоставяме, тъй като това би могло потенциално да застраши живота и здравето на заложниците. Така че по тази тема повече няма да говорим, докато няма разрешение от израелска страна. Българската държава може да помогне на заложниците от български произход в плен на Хамас, като им издаде български документи за самоличност. Това каза вицепрезидентът Илияна Йотова след участието й в служба в Софийската синагога, посветена на 30 дни от началото на войната между Хамас и Израел. Десетки граждани посетиха молитвения дом, за да запалят свещ. Но ако те са с български произход и все още нямат български документи, смятам, че това е наша първостепенна задача, че аз по-скоро да го направим. Още повече практиката показва, че по-лесно се освобождават тези, които имат двойно гражданство. На което присъства вицепрезидентът, се проведе и молитва за здравето и освобождаването на всички взети за заложници от Хамас. На този фон над 10 000 са вече цивилните жертви в ивицата Газа. Това обявиха местните здравни власти. Генералният секретар на ООН Антонио Гутериш алармира, че палестинската територия се превръща в гробище за деца. Израелската армия затяга обръча около град Газа, където са основните подземни бази на Хамас. Публикувано беше и видео дрон, на което се вижда тунел в двора на една от големите болници в града, откъдето терористичната организация изстрелва ракети. Хамас днес атакува с ракети и от територията на Ливан. Същевременно, подкрепените от Иран хуси отново изстреляха дронове по обекти в Израел, намиращи се на близо 600 км от Йемен. У нас следващият кмет на столицата е Васил Тързиев. Това показват резултатите при 100% обработени протоколи. Разликата между Тързиев и Ваня Григорова е под 5000 гласа. Това показват резултатите на Централната избирателна комисия. Тързиев има 48,2% или 175 000 гласа. Ваня Григорова, издигната от БСП и Левицата, е с 46,89% резултат или 170 000 гласа. В първата си пресконференция Тързиев обеща да се бори с корупцията и да е партньор на хората. Ванина Неткова разказва. След еуфорията и благодарностите в изборната нощ, дойде ред и за задачите пред Васил Тързиев. Сега предстои естествено по-трудното нещо, което е да докажем, че освен да печелим избори,
можем и да управляваме. Демократична, синя, прогресивна, европейска София има кмет. Терзиев обяви, че ще е кмет на всички софиянци и ще работи, за цитирам, райони без хора втора ръка и вярва в хората с големи мечти. На кого обаче ще вярва в столичния общински съвет? Не мисля, че може да се говори за каквито и да било сглобки на местно ниво в София. Всеки един от другите, които са представени в този общински съвет, и тяхната изходна точка да бъде защитата на публичния интерес, а не нещо друго. Ако това е така и ако те седат зад думите си и зад програмите си, би трябвало да намерим доста неща, за които да получим подкрепа. След приоритетите дойде ред и на въпроса, с чия помощ Васил Терзиев стана първи в надпреварата. Искам да благодаря и на политическите партии, които застанаха зад мен. Благодаря ви за гласуваното доверие. Извървяхме дълъг път заедно. Станахме много добър отбор. И господин Борисов с неговата подкрепа, въпреки че повечето избиратели на ГЕРБ гласуваха за Ваня Григорова, болшинството, хората, които гласуваха за дясна София и от ГЕРБ, и от синя София, всъщност направиха тази разлика. А имало ли е грешки? Виждаме, разбира се. Даваме си сметка. Като гледаш назад, са ти много ясни отговорите. Какво е трябвало да бъде по-различно, но то не променя нищо. Така, в деня след вота Васил Терзиев обяви, че той и екипът му запретват ръкави. И добави в биографията си, освен вече изброените предприемач, инвеститор, ментор на стартиращи компании, човек от развитието на технологичната среда в България и думата политик на Московска 33. Вотът в София обаче се оспорва. От щаба на Ваня Григорова не признават резултатите от балотажа. Десислава Ризова с подробностите. Увеличили сме подкрепата си между двата тура двойно и за това ще се борим за всеки глас, обяви Ваня Григорова. Надеждата остава жива, а свободата е на една ръка разстояние. На една ръка разстояние означава между 3 и 5 хиляди гласа. Аз ще бъда първата, която ще поздрави господин Васил Терзиев, ако и кога или когато съдът реши, че тези резултати и начина, по който бяха постигнати, са законосъобразни. Според БСП обаче има основание резултатите да бъдат оспорени. Няма да позволим победата да ни бъде открадната. И вече мога да ви кажа, че имаме достатъчно основание, за да оспорим крайния резултат от изборите. Ще покажем доказателства за намесата, обявиха социалистите. На първо място машините са удостоверени неправомерно. Пише какъв е хеш-кодът и на следващия ред пише, че този хеш-код не може да бъде валидиран. Което означава всъщност, че ние не сме сигурни дали това е този хеш-код, дали не е, какво се случва. От БСП демонстрираха и как могат да се променят числата в протоколите. Затова ще спорваме и явно е важно кой брои, обобщиха червените. А сега към изборните резултати в страната. В Пловдив ГЕРБ запазва кметския пост. Кандидатът Тим Костадин Димитров има подкрепата на 54,15% от гласувалите. Ивайло Старибратов от Продължаваме промяната Демократична България е с 41,68%. Във Варна също ще има нов кмет, но от нова политическа сила. Благомир Коцев от Продължаваме промяната Демократична България е с 53%, а досегашният кмет Иван Портних от ГЕРБ има 41,5%. Русе, макар и от втори тур, преизбра Пенчо Милков. Издигнатият от БСП има 63% от гласовете. Иван Иванов от ГЕРБ остава с 31,58%. В Благоевград кмет ще бъде Методи Байкушев. Той има 50,21% и преднина от около 800 гласа пред досегашния кмет Илко Стоянов. На тези избори Стоянов беше независим с подкрепата на ГЕРБ и получава 47,24% от гласовете на избирателите. Пазарджик е друг град, чийто дългогодишен кмет се разделя с поста си. Петър Куленски от Продължаваме промяната Демократична България събра 53,9% от гласовете, а Тодор Попов е с 43,9%. Попов управляваше града в последните 16 години. В Велико Търново поста си запазва Даниел Панов.
Той има 53% от гласовете. Йордан Терзийски от Продължаваме промяната Демократична България е с 42,3% на балотажа вчера. Поглеждаме към политическата карта на страната. Продължаваме промяната Демократична България. Ще управляват в София, Варна, Благоевград и Пазарджик. До сега формацията не беше участвала в местната власт. В светло-синьо на картата са 13-те области, където печелят кандидатите на партията на Бойко Борисов или такива подкрепени от ГЕРБ. БСП ще управляват със своите кметове в Североизточна България. Техни хора печелят в Русе, Разград, Шумен и Силистра. А кандидатът на местна коалиция между Има такъв народ и Български възход печели в Ловеч. И към любопитни и скандални моменти от броенето на бюлетините в секционните избирателни комисии. На места се стигна и до присъствието на полицията при отчитането на резултатите от вота. Ако в някои секции броенето на гласовете под видеонаблюдение започна с усмивка, то в село Тишевица, например, се разрази ожесточен спор на тема «Хиксът хикс ли е и кръгът кръг или полукръг». Това не е хикс, господин Ярославски. Господин, това хикс ли е? Да, хикс ли е това? Това какво е? Не е кръгче, полукръгче. Не, кръгча е така направено. Именно в Северозапада комисиите се оказаха най-емоционални. До напрежение се стигна в Видин, където се наложи полицейско присъствие. Къде е валите? Ето чертата отвън! Отвън е! Какво ми говориш? От 20 часа и 5 минути до сега ние нищо не можем да направим, защото това са дикове, крясъци. Напрежение и в село Мърчево, където се събраха десетки привърженици на двамата кандидати за кмет на община Бойчиновци. Едните твърдяха, че член на комисията казал, че валидни бюлетини са невалидни, а другите, че синът на стария нов кмет е влязал в секцията и заплашвал. Ти идват и ме заплашват и ме гледат на камерата. Е, не става, няма как да ме оплаша. Как ви заплашвал, казвате? Че ще ме смачка. Не ме плаши. Заплашвал ли сте хората тук? Не. Месил ли сте се по някакъв начин в това, коя бюлетина е действителна, коя не е? Да, намесил съм се. Поисках повторно. Бюлетините бяха показани пред камерата и председателът на ОИК каза, че са валидни. В деня на балотажа 6899 устройства са записвали броенето на гласове в секционните избирателни комисии. Очаквано след изборите за местна власт, бъдещето на управляващото мнозинство е поставено под въпрос. В изборната нощ лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов обвини Продължаваме промяната в скрити коалиции по места и заяви, че ако това се потвърди на Националния съвет на партията в сряда, цитирам, няма смисъл от такава сглобка. В изборната нощ, още след първите резултати от страната, Борисов обяви. Вече имаме нова сглобка. Това е действително партиите, които подкрепят Русия и Путин. На първо място ПП, на второ Възраждане. И във Варна си с мутрите и бизнес групировките. ПП и Възраждане, банки играха срещу нас, а Петков иска да си говориме за сряда, четвъртък и петък за данъчни закони. В банки обаче кандидатът за районен кмет на ГЕРБ печели. Цялата равносметка партията ще направят на Националния си съвет в сряда. Ако са си играли такава с Възраждане, както в банки ги видях, няма смисъл да има такава сглобка, някаква такава пошла връзка в момента се управлява държавата, наречена сглобка. И тук е повече на Христо Иванов, Атанасов, на тях разчитам, да проявят някакъв разум, да обмислят това, което им говориме. Партньорите в управлението ще изчакат решението на ГЕРБ, но на свой ред призоваха за разум. Не очаквайте от нас да почнем в същия тон. Да заплашваме, да клатим отката, да дестабилизираме страната. Няма да се занимаваме с лашкане, с заплахи, с извиване на ръце, именно защото сме разумни. Нашите приоритети не са се променили. Ние заявяваме, че ще работим за Шенген, за еврозоната, за правосъдната реформа. Нищо не се е променило.
Още с нощи от опозицията заявиха, че предприемат нов опит за сваляне на управлението. Какво ще се случи с некоалицията си е тяхна работа. Наша работа е още в първите дни на новата сесия на парламента да внесем вот на недоверие за национална сигурност и отбрана. Възраждане дават подписите си. Нека партньорите в сглобката да решат как да се държат, дали да одобрят този вот или не. А днес от Възраждане директно предизвикаха Борисов. Тъй като с нощи видях колко разочарован беше лидерът на ГЕРБ от изборните резултати, очаквам от него закономерно да подкрепи нашия вот. Давам му прекрасен повод да накаже своите коалиционни партньори. От ДПС за сега запазват мълчание. Най-малката формация в парламента Има такъв народ също. И още теми от деня. Пакет от данъчни промени прие на извънредно заседание правителството. Предстои те да бъдат внесени за обсъждане в парламента. Първо Лета Попова одобрява идеята да има финансов стимул, за да докладва данъчна измама. Смята също, че това ще повиши приходите в хазната. Защото много хора ще се замислят дали не трябва всичко да минава през касов апарат. Има ли такива, които все още не минават през касов апарат по ваше наблюдение? Има. Предлага се размерът на възнаграждението да е 10% от допълнителните приходи за бюджета, събрани поради разкритията. Злоупотребите обаче трябва да са поне 100 000 лева. Така ще се предотврати подаването на информация с цел решаване на търговски конфликти с конкуренти. Някои са скептични, че мярката ще проработи. Ако ще докладва, ще докладва. Но дали ще се увеличат събираемостта и приходите в хазната, забравете. Правителството има изисквания към ресторантьорите и хотелиерите, за да запази ниската ставка. Да се въведат посттерминали задължително във всички заведения 2, 3, 4 и 5 звезди, само най-малките да бъдат освободени. Задължително се плащат заплатите по банков път в 2, 3, 4 и 5 звезди. Да има минимални ставки за персонал, които са по-високи от минималната работна заплата. Предлага се още намаляване на прага на плащанията в брой от 10 на 5 хиляди лева за физически лица, а заведенията с оборот под 100 хиляди лева да минат на патентен данък. Тоест техните приходи от данък печалба ще отидат директно в общините, които така или иначе контролират и брой маси и всичко останало. Промените ще влязат за разглеждане в бюджетна комисия още този четвъртък. За БТВ новините, Леда Цветкова. От света бившият американски президент Доналд Тръмп отново даде показания пред съда в Нью-Йорк по обвинения за корпоративни измами. При влизането си в залата на съда Тръмп с красноречив жест показа, че няма какво да каже. Бившият президент и отново кандидат за поста е обвиняем по дело, че умишлено е завишавал стойността на своите имоти, за да получава кредити при по-изгодни условия. Към наказателна отговорност са привлечени и двамата му по-големи синове, които управляват семейната бизнес империя. Шерил Кроу пусна нов сингъл и обяви, че през март до година ще издаде и нов албум. Новината идва само дни, след като певицата беше въведена в алеята на славата на рок-н-рола. Последният ти студиен албум е от 2019 година и тя беше обявила, че вече няма смисъл да записва нови песни. Решението си за нов албум обяснява с това, че музиката идва от душата й и тя не може да устои. Албумът ще излезе на пазара в края на март, месец след като красивата изпълнителка ще навърши 62 години. Така се разделяме. Спокойна нощ.